Шип! Ей, не! Взривих я, ама! Кво стана, бе, човек, мале? Ако искате най-новите игри, яка гейминг периферия, книги, мърч, както и още много други продукти, купете ги от ozone.bg с промокода Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ми. Благодаря! Здравейте, приятели, аз съм Слави, вие сте с Brawl Stars и днес за първи път в историята на канала ще ви показвам реплей от уникални Duo Showdown битки, които направихме заедно с Тариуса в комбинация с бройлери Dynamite и Leon. Хора, направо ги убихме. За първи път са реплеите, защото за първи път имам герой с 400 купи. Ай, не само това, спокойно, гледайте какво става. Шели ми е вече на 538. Да, знам, нуб съм, но какво да направим, радвам се. Та, от два тена не съм играл, хора, за да може да не ми изчезнат от батъл лога ето тези първи места тук, защото се получиха наистина много-много яки битки. Ще ги разгледаме и после ще тестваме дали ще работят на новия шоудаун, който дори не знаем какъв е мапа, но ще разберем. Преди това обаче ще отворим ето този мегабокс тук и ще съберем нещата от Трофи Роуда. Сега, праскайте по един лайк, защото ако на мен не ми се падне стара пауър, то поне на вас се пада. Аз нося късмет. Но, хай да ви кажа някои интересни новини, свързани с турнирите по Brawl Stars, част от Comic-Con 2019. Вече имаме записани над 10 отбора за про-серията на турнира, която ще е направо уникална. Хора, това са най-добрите играчи на България, с над 400 000 купи на едно място, ще мерят сили, ще е уникално шоу, ще имаме видео стени, абе грандиозна работа. Но имаме една друга интересна новина, свързана с про-серията. Тъй като вече събрахме максимума от 14 000 купи, намаляме прага за участие в про-серията на турнира на 13 000 купи. Тоест, всички, които ни гледат и са вече 13 000 купи, могат да се запишат. Това, което трябва да направят, бързо напомням. Последват линкчето от описанието, взимате си билетче, промоционалните 300 броя свършиха, вече са на 35 кинта, снимате, формирате отбор, снимате си билета и изпращате всичко на мейла долу в описанието. Когато получите обратна връзка, че сте регистрирани, вие вече сте отбор, заповядайте да се пробвате. Наградният фонд е жесток. Общо за турнирите имаме над 3300 лева в награди кеш. Отделно може да осигурим някои други изненади, така че очаквайте да е брутално. Това са само про серията. Напомням, че всички играчи, като мен, които нямат 13 000 купи, могат да участват в шоудаун турнирите, които също ще са мащабни с много големи награди. Така че заповядайте, оставям линк долу в описанието, вземайте билети и ще се видим на Комикона. Brawl Stars тази година гърми, хора, и наистина ще е уникално шоу. Така, достатъчно се отклонихме от темата, давайте да действаме. Отваряме мегабокса първо с надежди да се падне някой стар пауърче. Пак повтарям, стискайте ми палци, пишете долу в коментарите кой стар пауър ще ви е най-интересен да гледате в епизод. И сега, 8 барлита, Рози, Карл, Джин... няма. Отново, моя каръшки късмет ме преследва навсякъде и нямаме стар пауър. Така че ако сте праснали лайк, поне на вас ще се падне нещо. Пишете долу в коментарите, ако така, знаете, че аз нося късмет. Това е доказано, хора, доказано. Така, събираме се коинчетата, 50 броя. И имаме 25 power point-а. Между другото искам Роза да вдигам. Където и да Розата, изпуснах ли? Естествено, че изпуснах. Ето я. Така, отиват при Розата 25 броя и много напредваме до 550. Я да видим в шопа какво има. Това винаги си го купувам. 220 на 39 джема, просто не го пропускам. И те ще отидат при тези, които са най-близо до 500, но не да ги прехвърлят. Може би Дарио, да. Отиват при Дарио. Искам да си максна всички бройлери и тогава. Сега, сигурно забелязате, че вече съм дигнал малко купи. 7400 съм почти. След мусала си взех 2 дена почивка и играх малко повече. Затова съм вдигнал. Трябва да игра, хора. Това е. Но, айде да пристъпваме сега към уникалните Duo Showdown повторения, където се получиха брутални игри. След което включваме Тариуса и ще видим дали ще може да повторим успеха си. Но, наистина тази комбинация... Пробвайте, хора, и вижте дали при вас ще работи. Тук нещо имаме лак в началото, не знам защо се получава така. Но тествайте я, защото е брутална, особено на тази карта, която играем в момента. Не знам защо така лагва, между другото. Да не би да може да сменяме... Продължава... Дали от интернета пак? Защо този Brawl Stars има проблеми с интернета? Така, тук се поправи. Очевидно нещо връзката. Вижда сега колко
бързо си взех аз няколко пауърпойнти, пауъръпи. Как се казват на тези неща светкавичките, бе хора? Я споделете долу в коментарите. И също исках да ви помоля да тествате дали при вас работи тази комбинация, защото гледайте какво ви правим, хора. Събираме от всякъде пауъръпчета, ако така се казват, и направо разцепваме. Извинявам се за лага в началото, виждате, че нещата се оправиха тука. Поздрава за good game или не good game, т.е. well played, айде да кажем well played, е въртенето в кръг при showdown, вие сигурно знаете това. Оп, вижте дай на майката как го взе. И това е showdown, вижте ние с колко сме. С 18 хора, 18 power up, в смисъл Леона е с 11 000 health, hit point-и, бум, тук и готово приключва. Тая бомба приключва всичко по пътя си. Та това е първия реплей, който наистина е много-много фън беше. Вижте колко бързо приключи играта, забелязахте ли? Направо ги смачкахме. Така, продължаваме към втория. Само да видя Виктори, гледахме този и сега отново ранг 1. Ставаха много бързи игрички, наистина много бързи. Ей, много се радвам, че най-накрая имам реплей, защото е толкова готвено. Някой път се получават уникални битки и като не може да ги покажа, ми е тъпо, че не съм ги записал. Но сега вече можем. Така, вижте колко бързо действаме да съберем... Тук се набутва между шамарите аз много смело. При шелито не е много близичко да се действа, но пък много искам тези двете кутии тук, които са. И ставаме на 6 пауърапа. Между другото, вижте го, Тариус какво ги прави в страни. Ето отново познатия лек лак, че ли има. При вас реплеите чисти ли се? В смисъл, знаем, че Brawl Stars нещо още не може да си оправят серверите, но все пак се надявах реплеите да са окей. Така, тук взимаме робота. Още 3 пауърапчета. Тариуса турмоза шелито и я взима. Да, бомбата отиде малко на некъде трябва. Дигнал съм малко телефона за реклам, за доквата, да може да е по-добър. 11 вече сме в играта, има 5 отбора, хора. Вижте тук става 13, 14, 15. И продължаваме да турмозим нагоре. Те двамата се бият и познайте кой печели от цялата работа. 18 отново пауърапа. Направо чиста брутали. Убихме ги от бой, както се казва. Така. Къде обаче се криеха те? Още един отбор има. Ето ги. А, вижте сега това приключване. Гледайте само. Бум! И бомбата и изчезнаха и двата. Браво на Тариуса. Направо ги разцепи с този финален удар. Сега гледаме и третото, последно повторение и ще се опитаме да повторим успеха, който ни е. Така, 1, 2, 3. Бързи игрички, виждате, преди 2 дена и почти 3 дена се е случило цялото това нещо, но аз не играя, за да мога да си ги пазя. Сега не знам до колко време се пазят, но не исках да рискувам, исках да ви покажа тези реплеи, защото са наистина много смешни. Вижте сега тук с аутоейма, обърках работите аз. Просто като се набия между бролерите и кутиите, просто цъкам копчето. Предполагам, много хора го имат този проблем. Не е правилно, казвам ви, хора, не е правилно. Трябва ви да ги насочвате вашия удар. Сега ще се появя всеки момент, ето мен. Но тук, въпреки лошото начало, успяваме да се съвземем и то как. Така. Тук аз, между другото, гоних винаги роботите, защото се струват трите... Так, так, две зех, обаче умрях пак. Тариус пусна една бомба. Важното е Тариуса да взима, защото виждате, че с по една бомба ги приключва. Оп, тук приключи и... тук е хубаво да вземе. Защо не ги взема? Трябваше малко да побърз. Тук вижте какво става. Умира, обаче аз се появявам. Супер накосъм беше цялата история тук в тази битка, хора. Аз затова ви казах, че са брутални реплеите и искам да ви ги показвам. Тук беше хубаво да избягам от този Примо, който е 10-ти пауърап. Така че сега чакаме си Тариуса и започваме бой по робота, за да може да вземем трите пауърапа. Отзад Примото гони нахално. Така, тук се съвземаме. 3 отбора има все още в игра, включително и нас. Тук се вижда... когато се на реплей се вижда противника. Така, мисля, че това биби тук го взехме. Да. 3 пауърапа.
Его Леона, който се крие, обаче го приключваме бързо. Примото, който е неактивен. Идеално тук ни дойде. И това беше. Сега включваме Тариуса за слушалките и ще се опитаме да повторим успеха. И така, приятели, Тариус е вече на линия. Тариус, кажи едно здравей на драгите зрители. Сега аз отварям ивентите. Не знам каква е картата. Различна е. Но ще се пробваме. Ще се пробваме да повторим успеха. Тариус е до сега показах какви уникални бомби и мяташе на клети хора. Ай сега да видим дали ще ги помачкаме тук. Тариус, е готов ли си? Да. Има доста кутийки. А, давай да вземем. Давай пак така агресивно в началото. Аз отивам на по-далечната. Като има една крол и една тара. Взимай ги те, аз продължавам тук център. Оп, тук вече става опасно. Всъщност не толкова. Добре, на те си му откраднах кутийката. Ах, една обаче ме погна. Чакай, аз тук елиминирах друга. Чакай, че и мен за малко да ме елиминират. Аз ще гона надалеч. Взехме 8 кутийки, за сега много добре. 8. Е, това е пълна агресия, хора. Дай го оправим този крол. А, тук горе има по ръпче. Чакай. Айде. Ти или аз? Ти. Всъщност аз трябваше. Иди не го зарихме. 9. Айде сега тая. Гония, аз минавам по-долу. Аз ще обя. Хора, като играете до... Първото нещо, което трябва да знаете е комуникация. В смисъл, говорете си, правете отбори, нашия Discord сервер. О, излиза той! Сега ще го оправим него. Браво! Отивам надолу да взимам. Да тръгна да ви кажа, нашия Discord сервер е за това. Ако си нямате другарче, може да го откриете при нас. Заповядайте, има линкчета долу в описанието. Абонирайте се за канала за още такива. Чакай, че тос. Ах, той е лошо ми скочи. Оправихме го. Пай се. Шият! Е, не! Взривих я, ама! Кво стана, бе, човек, мале? Да, беше малко агресивно, тук подходихме. Тия пава ръпчета, че. Ай пак. Давай. За сега видяхте за какво става въпрос, обаче направихме грешка накрая, малко се повярвахме. Не, крола скочи с пава ръпа. Да, той беше доста... Обаче аз оцелях и го взех. Минавам към центъра, знаеш. Добре. Ето като тия малко ще ги поздравя. Да, турмози ги малко, аз да убирам. Аз така ги турмоза, че едната я убих. Шела. Едната я убих. Е, той ми открадна пауъръпа, е така най-се дразни. Чакай, тук има... Пауъръп. Тук има жертва. Взеха ме, бягай! Как ме взеха, бе? Бягай. Е, не. Ще си играя с Шели на 6-ти левел. Чакам те тука и това е. Аз викам, дай да ги притиснете отгоре. Дай. Ти с твоята динамичета можеш да ги дразниш. Ахо! Ей! Добре, един я отиде. Добре. Шелата. Още малко. Аааа, то скъде се взе? Е, да бе, да. Те скъде дойдоха? Те се кашираха, бяха се скрили. На тос мап е много мък. Минус 4. Той мап е труден, да. Ай, правим още една. До тука нещо нещата не се получават, скъпи приятели. Правим още една проба. Ай, давай, агресивно да взимаме кутиите. Това е тактиката в началото. Чай, тук има Барли и Дайнамайт. Тук станаха много. Ай, Барлито ще го взема. Идеално. Ааа! Бегай. Аз тук мъча Дайнамайт. На 3 сме. Има една кутийка долу. Слизай надолу, ако искаш. Слизам. О, пауъръпче. О, пауъръпче. За тебе или за мене? За мен. Добре. Яо. Готово. Идваш ли? Идвам. А, как ма взе той? Тариус е той, ще вземе. А, как съм цял на борт? Бягай! Бягай още един. 4, не! Шелето!
Добре, айде правим още един. Игрите се получават доста интересни, скъпи приятели, макар че не взимаме кой знае какъв успех и място, но аз ще стегнем се. Айде, ние почнахме, много се повярвахме, Тариус, много се повярвахме. Тук не мога да маневрирам много-много. Отворен мапе. С морти се трудно. Така, две. Почна да става населено. Тук няма никакви кутии, бе. Какво става? Пусни един динамит. Бедна работа. Пусни. Пусни един динамит. Пуснах, бе. Тук има един, който е... Горе има едно шели и една... Спрял. Тайпар. Добре. Добре. А ето е Пайпър, викам да свием. Мини от... или... Внимай, че тя е с 4 пауъра и хиш да не си пердаш. Охо. Те идват. Точно е така, сега трябва да ги издебнем. Ей! Но е, дай да си минаваме отгоре, че тук няма се получи работа. Викаш, тук става опасно. Еми, отворен мап, тя дребни. С тези сокчета, да го взема ли аз сокчето? Оп, Пайпър го унищожих. Чакай само, че... Оп, и шелето му врея. Ай, готово. Добре. Добре, защото... Чакай, ела тук горе има сокче пак. Ай, аз ще го взема. Чакай, че... Вземи го. Чакай, че много ме погнаха мен. И то Пайпър долу досаден. Кой ме взриви те, бе? Тарио се бяга, бе! Чакай! Добре. Плюс 2. На 12 сме вече, нямаме право на грешки тук. То нямаме право на грешки, ама един са сокчи. Двама. Видя ли го долу, бе? Един я го взривих. Браво. Шоудаун. Оп! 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 Айде! Ай, най-накрая! Най-накрая си повторихме успеха. Това е малко по-затворени карти. Тая беше много отворена и видяхте, че се борим, но тук станаха нещата доста добре. Тариусе, викам да приключваме, защото имаме 3 реплея и сега 3 игри. Ще стане много дълъг епизод, ще стане един час. Цял филм, хора. Та така. Кефи ли тебе тая комбинация? Да, бе. Ситуационна е пак, на отворени карти е по-мъка, ама си е добра. Трябва малко да има повече къде да се крием и става работата, иначе... Става бе, и тая карта не е зле, макар че още колко отворена, да я знам. Пробайте хора, пробайте скъпи приятели тази комбинация от Dynamite и Leon и пишете долу в коментарите дали се получава при вас, защото виждате, че ако малко като свикнете как се играе, се получават нещата и може да спечелите доста бързи купички нагоре. Показахме ви някакво реплея, показахме ви битки на живо, така че работи, само трябва да се усъвършенства. Кутиите, които съм събрал, си ги пазя за специален бокс опенинг с надеждите да се падат. Вижте колко стар пауъра чакам. Ясно, почти да. Всички съм ги макснал, Тариусе. И аз чакам, имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 11, 13 или 14 стар пауъра, които чакам. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20 стар пауъра чакава. Да. Та така. Това е, скъпи приятели. Надявам се днешния епизод да ви е харесал. И ако е така, може да подкрепите с един палец нагоре и също не забравяйте да се абонирате с камбанката. Да не вземе да изпустите някои от следващите епизоди. Тарио си казва едно чао и да приключваме. Чао. Айде.